Просто хора съм Спас Геймър, днес играем в Goodcraft, ще играем 1 в 1. Ще играем малко. Мислим да направим на полечко. Ще видим. И нека започвам. Така. То спично право трябва да питам как време да горе. О май гъл, ако спрям до мене хора. Шо ме дропа е? Май съм играл, този играч май е добър. Май там. Не съм усилен, защото тук в Goodcraft са някакви изи хора. Поне за мен. Бот, същия бот със урка. Много добър. Много. Това ми стана пак. То за кума хило мене, бе. Аз всички бягат, бе, брат. Аз живе, ангели. И това не позволяваме на... Не на ранкет. След малко ще играем с ранкет. Не играем мънд ранкет. Играем на добрите. Карда. Ранкет, тун ранкет, едно и също. Е, най-сетен един пич, който игра сам със лут. Извинете, ако ми чувате мишката, ама... Не знам още кога, не знам кога направя, за да не ми чувате мишката. Не ме табето, той къде ме табето. Ома гъл е. Това ми се пъгнал меча, защото не мога, защото не мога запала. Чакай, вежа, пара. О, хубав. Точно не умира, бе. Мали корка, колко мали, защото направо го изядох. Направо ръката ми стана лепша. Каза да играем малко. Това е ранкет, това... Ранкет, да, ще играем ранкет. Хайде, добри, да ги видим. Колко са добри. Както ви казах, ако искате да направя поречка, напишете в долу в коментарите да направя ли да не направя ли. Това сега ще рискате да бъде като преди да рестате ендърго, да мислите да направя една поречка там. Не преди го лесна, след като го лесна. Как се развивам и така. Ако искате. Тук са добри, колко тук са добри като баба, бе. Бягай тебе, мишоти. Ехе.
metri asta. Că le metri asta să fie oricum mai maxic zonă. Tu preve. Да мой бэк смен, да мой бэк. Он сам устал на 2-3 сердца, он не атак. Тут очень много целей. Хоп-хоп, слушай, игра такая, брат. Бах, ты вот это. Так, не мета первый тут, вот. Детский. Детский газ. Иди умирай, так. Не скажем играть холи, ми играть серьезно, не ми играть, не ми бьем, болот, некак такие шибаняци. Тоск мог мечли, а не как так мог. Ма, тоск, тоск, на пробу сприяха звездички. Играем на ну дебовче. О, а гепа, у меня игра гепа. Чувствую, сыграли. Не, ще, али ще сыграем на ранкет, и на ум ранкет. И мисля, това, това е за този клип. Айде. Айде. Омага, не пропочваме да, да играем, но... на ранкет. Най-сет. Мами, ще бъдем по-стрелен, какво нещо ще оправим. Ма, то съм му, то съм право взял. Че още не можем да хитне. То същия педера с тия болове, брат. Ах, и да. Ой, не е тъли, брат. Е, артка ми играе сериозно, да си да ми играе така с тия болчета. Тук ме погледате в сервер и млага нета хора, аз после си играя тук с 104 FPS, много добре даже. А, но умирай, бе, жалкар. Качих 5 метра над мене, бе. Ама мире. Аре едно ранките с добрите да подиграем. Не си спих файката. Оле, майко, не си спих файката. Стига, бе. Не ще играя без файка. Топича. Сварка не е също това, брат, но топичка не мога да. Малко, их притуваме от теб самата копена. Оля, май. Това ще за този клип, клип, хора. Надявам се да ви е харесало. Пак, пак съм, извинявам, извинете, че не съм снимал клипа отдавна, сега вече почвам сериозно да снимам. Напишете долу в коментарите дали искате да има поредица. Ако искате, дайте един лайк и напишете. Искам и... Виждане!